Отговор на века за интуиция. С изкуствен интелект песен е направил да я чуем ли? Не е нищо както преди. Много тежко стана в нашите дни. Всеки мисли за пари и все забравяме да сме добри. Имаме всички минути безплатни и пак не звъним от гордост голяма. Чакаме нещо, шо да стане и чак тогава си даваме сметка. Няма я вече любовта, няма